Здравейте хора, аз съм Стели, а това е едно видео, само да съобща, че Miro67 измисли една игра, на има хартиени човечета. И аз може да снимам на нея, много е забавно. И сега ще ви обясня. Първо си правите един герой. Ето така, тук може да си сложите едно като поставка да ви държи героя, както мое. Ето. Сега ще ви кажа какви неща може да правите и как да ги правите. Ето, гледайте. Ето, аз тук съм взел един хартиен блоков лист. И тук сега ще покажа какво може да се направи. Само, няма да скипвам, защото вие може да не разберете. И ето, сега ще ви го покажа. Къде да закрепа? Ето. Вземате си един блоков лист и започвате да го режете. Например, ето това е дървото. Ето, например, сега съм отсякал едно дърво от хартия. Да, защото така се казват хартиени човечета. И съжалявам, защото малко сложих камерата ми на килима. Ето, чупите го на две. После правите клечки от него, ето. Ето така. Ето тук отстрани го режете. И ето, после така. И ето имате клечка. Но тази клечка не е добре и само ще скипна докато направя друга.